Здравейте, приятели! Това е един от любимите ни ресторанти в Убуд. Ганеша. Който се влизат боси. Това е гардероба за джапанки и обувки. Hello! Hi! Beautiful lady here. Ресторанта се казва Clear Restaurant и се предлага healthy food. Изключително вкусна. Тук съм яла най-вкусното кари до момента. На няколко етажа заведението. Нагоре по стълбите. Има още една зала. Тук са нарисувани Махатма Ганди, Мартин Лутър Кинг, Ама Шри Каруна Мари, Парамаханза Йогананда, Иван Милиев и Махаватар Бабаджи. Любимата напитка в този ресторант ни е камбуча. Здравей, здравей! Абсолютна красота! Много орхидеи, златни рибки, усмихнати хора, спокойна обстановка в центъра на Убуд.